Здравейте отново от мен, Диана Любенова. Гостува ми световно известен барабанист, музикален директор, продуцент, работил с едни от най-големите имена в световният шоу-бизнес. Вижте кой ми е на гости. Robin DiMaggio on the drums right there. Свирил е с Марая Кери, Дейвид Боуи за около 10 години, с Пол Саймън. Започнах да свиря на барабани на 2 години и половина. Прабаба ми е Мерилин Монро, прадядо ми Джо Димаджио. Правя шоуто още от 90-те. Soul Train, наградите на MTV и после започнах да работя с Джордж Лопес във вечерното му шоу. После той ме нае да му стана режисьор, което беше страхотно. 2009 бях нает като официалния музикален режисьор на Обединените нации. Основно ме поканиха да направя гала вечер на Националната асамблея, да събера изпълнители и да забавляваме президенти, министър-председатели, така че хората да преживеят нещо страхотно. Робин Димаджио и Виви Сенклер са мои гости. За превода разчитаме на Мариана Хил. Както обикновено, добре дошли. Добро утро. Как се чувствате тази сутрин? Тук съм дошъл най-напред да говоря за нещо невероятно, което ще се случи като събитие на 1 октомври. Един мой приятел, Живко Ботев, помоли да направим една серия от концерти за добра кауза. В ООН се запознах с географския сценарий и геополитиката на това, което наричаме България. И всъщност София е най-безопасният град за това да организираме такова мащабно събитие без особен риск. Как се роди идеята за такова събитие? Живко Ботев всъщност роди идеята. От 9 месеца работим заедно с него. И то е идея да помогнем на децата, които бягат от войната и са без родители сами. Макар че ги няма много в България, те минават от тук, наблизо са. За мен беше важно да избера държава, която е достатъчно стабилна, да се организира концерт и да се даде естествено голямата част от даренията за ползата на тези деца. Нека да кажем кои са имената в този готвен от вас концерт. С кого сте разговаряли до този момент? Потвърдено ни от Мик Джагър, Джастин Тимбърлейк, Бруно Марс, Earth, Wind and Fire, Дан Фадър от Eagles. Всъщност един от най-добрите ми приятели, защото ще дойде с двойната си китара. Tequila Sunrise ще изсвири, Take It Easy. С това ще започнем, за да създадем едни хубави, весели песни, с които да започнем. Колко струва едно такова шоу? Знам, че вие сте организирали в миналото други концерти от такава величина. В Обединените нации за асамблеята генералната, всъщност тези неща се организират много бързо и 2 седмици преди шоуто също се сгубява всичко. Точно така, както казваме. Аз мисля, че до 1 октомври мисля, че ще се събере всичко и няма да е... Не е важно тук колко струва, важно е, че се познаваме, че обща кауза ни събира. Появиха се съмнения, Робин, в България, че този концерт изобщо ще се състои. Дори само заради краткото време, което имате за организацията му до 1 октомври. Значи трябва да кажа всъщност,
като аргумент. Хубаво е, когато хората живеят с отрицателно отношение към живота. И негативизъм не трябва. Хубаво е, защото като каже някой нещо негативно, каже, тая работа няма да стане, нещо. Но то наистина звучи невероятно. It sounds incredible. Не е невероятно, ти казвам, реалността е такава, нали ти казвам? Така работим ние. Да питам сега един въпрос да задам. Като ме пита генералният секретар на Обединените нации, дали ще е Бан Ки Мун или Вивиан, дай ми 15 или 20 от най-добрите артисти в Генералната асамблея. И ето, бюджет няма пари действия. Как мислиш, тия хора няма да кажат, не, няма да дойда? Ще дойдат, защото тук става въпрос за 193 държавни глави. Обама, Камерън, всичките министър-председатели на Канада. И как няма да го направят? Защото каузата е важна. Обединените нации е огромната майка, после отдолу е УНИЦЕФ, ЮНЕСКО, Червения кръст, Лекари без граници, Международен валутен фонд, Световната банка. Така че, ако събера това 2 седмици, е лесно, даже тук е много по-лесно да се организира. Искам хората да кажат, че не става. Истината е, че такива големи събития в световен мащаб, дори самите турнета на тези големи световно известни изпълнители се планират години преди самия концерт. Просто за това кратко време буди наистина съмнение как ще се справите, дали ще влезете в програмата на всичките тези изпълнители, дали ще влезем в програмата на всичките тези изпълнители. Проверил съм, всичките имат време. Истината да ви кажа, ако хората искат да се съмняват и да са негативни, нека. Обаче, ако това представлява българите така да мислят все негативно, е много жалко, срамота. Значи за мен вместо да сме негативни в този случай, като сме българи, защото живеем в толкова негативен свят, що път да не обърнем нещата от към положителната страна и българската култура и всички държави да подпомогнат да стане това нещо, защото нещо ново за първи път се случва. И в една геополитична държава, която толкова мъка и тегло е преживяла. За да приключим тази тема на съмнение, аз лично ще съм изключително щастлива този концерт да се случи в България. Какво ще кажете на всички онези, които се съмняват, че ще се случи? Какво да им кажа на тези, да се съмняват? Живейте с негативизъм, много ще ви помогне. Или пък живейте с положителност и започнете да живеете като човешко същество, а не като същество. 30 години работя и съм свирил на барабаните за най-великите имена. Невероятни записи. Имах 2 шоу. Ще говорим за това само след мъничко. Огромен успех. Значи, обикновено, като дойде някой изпълнител и казва да мора, защото знае, че е в здрави ръце. Ето тази енергия искам да доведа тук, да донеса на хората, които гледат, да се заредят с нея. Ако искате, заповядайте, радвайте се, помагайте. Или пък песимиста, стойте настрани с кръстени ръце и подхилвайте. Виви, вашата роля каква е в организацията на този концерт? Аз самата съм музикант, страшно обичам музиката и работя в тази индустрия. Най-важното обаче е, че времето, което избрахме за този концерт е абсолютно точно и момент. Много трудно може да се улучи този момент, защото някакви езотерични сили има, които определят. Ние сме попаднали на такава вълна, изглежда. И има много пътувам между България и Англия. Влюбена съм в България. София е толкова хубава, много лесно може да се живее тук. Живко Ботев от 5 години го познавам. Имам си вила тук в Южното Черноморие, близо до границата с Турция. С Живко много се сприятелихме. В миналото много фестивали сме направили заедно. Прекрасен, с огромно сърце е този човек. И това ни събира. Огромното сърце има страхотна притегателна сила.
И трябва да има вече нещо сте да се местна и раздаде. знаете как да работите за България. Ама разбира се, че съм местна вече. От местните съм, да. Добре, Робин, аз бих искала да продължим към твоята кариера и малко по-лични въпроси. Имаш наистина 30 години работа зад гърба си с наистина някои от световно известните имена в шоу-бизнеса. Започнахме с Марая Кери, с Доктор Дре, с Джо Сатриани, с Даяна Рос, с Принц, с Дейвид Бауи. С кого се работеше най-трудно, най-лесно, най-приятно с кого ви беше? Значи много хубав въпрос ми дадете, ама за да мога да отговоря, трябва да кажа за българите специално. Това не е вода, ми ракия. Да знаете, българската публика да знае. Много моля, гледат ни деца, много е рано сутринта. На здраве, на здраве. Не. Това е безалкохолна ракия от Дисниленд. В Париж беше диригент моя баща. На 14-15 години с Сами Дейвис Джуниор и Рей Чарлз започнах да свиря джаз. На 16 направих концерт с Трейси Чапман. За Amnesty International свирихме тогава тази организация. И навсякъде в света. И невероятни изпълнители съм чула. Питър Гейбриел, Стинг, The Bangles, Bananarama, всичките тези имена. А сега, след шоуто, фактически ме изведе на бързата писта да свиря с всички като барабанист. И между другото, като си отзад на барабаните, виждаш какво се случва. И виждаш какво е какъв езика на тялото на изпълнителя. Това е важно, той организира групата. Какво се интересуваше Принц, например? Какво беше важно за него? С Принц, сега ще кажа, доста неща имам да кажа за него. Следвал му паметно. Последното шоу, което направи с нас, обажда се и вика, хей, викам, да, казвам, супер. Искам по време на паузите за реклами да използваш духовата ми секция. Ето, няма. И кои песните са ти известни? Викам всичките, ти си Принц, как? Мое от оркестър всичко може да си. И той вика, кажи няколко. И аз рекох, Kiss. И той вика, не. 99. И той вика, не. Червения корвет, малки червен корвет. И му викам после. Sexy motherfucker. И той вика, какви лоши думи, няма да говориш пред мен. И аз викам, Принц, ти е написана. И той вика, аз знам. Обаче не може да го говориш това. И викам, що ги пиш тогава такива работи? Ама това беше друго време, други хора. Така че... Направихме страхотно представление направихме. Иначе, като бяхме млади, казахме Ченчо Чоклет, той влиза, аз влизам. Бе голям купон. Страхотно. Много нацелен. А с Марая Кери как си работи? Изглежда наистина, че тя има много изисквания към абсолютно всичко, което прави. Изглежда леко претенциозна. Марая, това да. Претенциозна, викате. Леле. Значи обикновено закъсняваме, защото вечно закъснява и трябва да се подгрява и вечно закъсняваме. И като е на телевизията, тук въобще не става кое ще е шоуто, ами кога ще се появи тя, защото има навика да закъснява. Помня младата Марая и много се притесняваше и Гран Марние малки шотове глътваше преди да излезе на камерата. За да се успокои. Добре, имате страхотна фамилна история, свързана с легендарния бейсболист Джо Димаджо. Той е вашият чичо или дядо? Is it his great uncle? Yeah, great uncle. Да, дядо е брат на дядо. Брат на дядо ви. Той имал 9 братя всъщност, нали така?
A big family? No, there was three main brothers. Три основни. Три са дядовците. Dominic, Vincent Помните ли и последната си Joe. среща Remember с него? your last minute- Знам, че your той last си meeting отиде with 1999. Well, every year we went up to San Francisco. to Всяка have година dinner. се събирахме for на Christmas Коледа, restaurant, the семейството. Имахме, понеже дядо имаше ресторант, Димаджо ресторант се казваше, и в Сан Франциско. Все сме били на Коледа, там голямо семейство, страхотно беше. Значи всички искаха да са там. Влизаш и една врата се отваря, и още една врата, и една Голямо само семейство. за нас. And it's there. And, И you know, you всичките think Al са там. Capone's gonna come in at И any minute. знаеш, че всеки You know? момент очакваш да се появи Ал Капон от някъде. Говореше ли често за Мерлин Монро? Знам, че тя е неговата I голяма never met любов. her because I wasn't born Да, yet. да, но говореше ли? Той говореше ли за нея? He married her, yeah, But did he speak about her? all the time. The love of his През life. цялото време And той until каже, he това е died, любовта на until живота he ми. died, До we have момента, a в който veteran умря. cemetery Има едно in Westwood, California, в which is Los Уествуд, в Angeles. Калифорния, има едно гробище на every ветерани. day after Всеки she ден, died, след като he умря тя, paid е плащал for one rose to една be розичка да бъде freshly свежа put on her в една... tombstone. И така в продължение на паметник. 20 години. 20 years. Yeah. Да, бе, Вярно да. ли е, че последните му думи, Is it true that преди да his си last отиде от този words- свят, са били най-накрая He says, ще срещна At Мерилин? last I'm going to meet with Marilyn Yes. again. Да, точно. Yes. Точно. How do you know that? Ето, I вижте know. какъв е любов. Откъде was знаете? prepared. Да, браво, добре, браво, браво. good. Много хубаво. Благодаря, Робин. Желая Thank you, успех Robin. I на wish you концерта, на success. това голямо начинание. Всички ще го Big очакваме с нетърпение. event here. We're all looking Имате forward to много it. работа да You have a вършите. lot to Надявам do се на and нови all срещи the с help вас. you need. And I Your, hope it- her character is really Знаете ли, wonderful. че всъщност and she's чудесен, pleasant to чудесен домакин I сте. think И I мисля, would че ask her right now, сега ето as one пред of the камерата show ще помоля, producers, I would като love for продуцентите, you to come искам host, да at least to дойдеш, get да some of водиш, these guys up on stage за да and представяш present тези them. хора. Благодаря с най-голямо Да удоволствие. си конференция. Благодаря. Thank you. With great Благодаря pleasure. ви. Хубав, Merci. успешен ден. Pleasure. Благодаря Good ви. Останете с нас.